Здравейте, приятели! Време е да анализираме матч ЦСКА Берое. Като цяло, не ми хареса много матча. Предполагам и на повечето фенове. Очаквахме отново разгромна победа, за съжаление не се получи. Първите 15 минути Берое игра много по-добре от нас. Имаше по-чисти положения. Самия факт, че към края на първото полувреме ни беше първият точно на друга вратата, трябва да ни говори, че нещо не беше както трябва този матч. Да започнем индивидуално с оценките. Като цяло Густаво Босата нямаше много работа в този матч. Два точни удара, ако не се лъжа, извади. Каквото може извади. Така че поредна втора суха мрежа за Густаво Босато. Давам му 10. 10 от 10. Ето не ми хареса в този матч. Видях, че беше избран за играч на матча. Не съм съгласен с това решение на публиката, която е гласувала за него. Ще ви дам и пример защо. Имаше едно положение, което го изведоха почти на стрелкова позиция, където трябва само да я вкара. Той се спъна от топката. Не знам какво му стана вчера, но вчера не беше същия играч, който играва в Надежда. Беше някой друг. Нао, 5. Кордоба беше бавен, отново показа слабости, не беше същия като в Надежда и за него 5. Делова направи глупови грешки и той беше много слаб и на него му дам 5. Мика Пинто не беше много стабилен, логично го смениха на полувремето и за него 5. Кариасо, не мога да го запомня с нещо интересно, като цяло се бори, дам му 6. Лукило не направи кой знае какво и за него 5. Иван Лиев младши, за мен беше един от най-слабите на терена, логично го смениха на полувреме. Да, му 4. Може да бъде изгонен. Влизането беше грубо, но за щастие получи само жълт картон. Линсет беше неузнаваемо слаб. Не знам защо се чака до последния момент да го сменят. Не знам ако не се лъжи 93-та минута го смениха. Не знам на какво се дължи тази амплитуда при него. Файтон, отново слаб, неефективен, излиза на стрелкова в позиция, не може да отбележи. Шест. Куелипо, вкара дуспата, мисля, че си намерихме дуспаджия, което е важно. Излиза на стрелкова позиция, пропуска много. Заради пропуските ще му дам 9, но като цяло свърши работа, донесе 3-те точки. За дуспата казаха ми, че била измислена и така нататък. Контакт има, след като от ВАР са извикали съдията и съдията си погледна на ВАР, след като вижда, че има контакт, няма засада, логично да е дуспа. Така че стига сме ревали. Трите точки са важни, за съжаление все още головата разлика на ЦСКА е отрицателна. 8 на 9. Предстои един много труден матч в Варна срещу Черно море. С тази игра не знам дали ще успеем да го вземем. Или може би ще се бориме за равен. Но каквото е си говорим, приятели, истината е, че в момента има 3 отбора, които са много по-добри от нас. Това са Лудогорец, Левски и Ботев. Повдив. И към момента не може да се борим с тези отбори, нали, със състоянието, в което отбора. Томаш трябва много да работи. Видя се, че срещу един по-корав отбор като Берое изпитваме трудности. Матчът с Локо София заблуди, защото Локо София се борят да не изпаднат. И те са така един по-слаб отбор. Аз също бях изпаднал в еуфория предишния матч, но вчера така бързо се
слязах на земята. Като цяло честита победа, приятели. Благоевград беше уникално. Аз толкова почервенял стадиона никога не съм го виждал. Може би този стадион не се е пълнил никога толкова. Матча не можеше да започне над 10 минути, защото имаше хора навсякъде, които пречиха на Вара да снима. Истина уникална атмосфера. Шапки долу за сектор Г. Сектор Г, публиката на ЦСКА, невероятна. Настръхвам отново, като се сетя за вчера. Всичко най-хубаво пожелавам. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се за канала. Харесайте го, пишете отдолу вашите коментари, кой ви е харесал в матча, кой не ви е харесал. Гледайте и влога ми от матча. Мисля, че добре се получи. Всичко най-хубаво пожелавам. Само ЦСКА.